Искам специално да благодаря на всички, които ми гласувахте доверие да бъда включен в тази листа. Просто още тогава ви казах, че наистина много се вълнувам, но това е задача тежка. Тежка, защото имахме такъв противник, който е нелоялен, който всички знаете по какъв начин, даже и с последния си скандал, се доказаха какви хора ми, които са ни управлявали до завчера. Дано, винаги съм казвал, дано никога да не се връщат такива хора на власт. Искам да ви кажа, че ви може би вече знаете, но аз нали си отказах, влезнах в групата, благодаря съм на всички, които гласуваха за нас, но се отказах поради един такъв вътрешен, би казал, обществен натиск от Калофърси. Калофърси казаха, не, не можем сега на този етап. Искаме си кмета. А за мен лично не е било само цел аз да бъда в парламента. Отказах се от това депутатско место, но отказвайки си искам да кажа при всички, че не се отказвам от екипа, в който съм работил. Това за мен е чест и удоволствие и ще продължим по същия начин да работим и за напред.